Здравейте, хора! Взех си, по-точно ми подариха лабубу. Малко ASMR. Ще стои на тераса. То е такова обаче. И тук. Има дрехи, шапка, съби. Не знам защо на едното кърче има такова, на другото няма. И аз взех от тия вампири чудовища. Да. Ето ви да гледате. То ще стои на терасата. Ето. Виждате ли лабубу? Пишете в коментари. И да. Имате ли лабубу? Или под някое мое видео, моля лайквайте. Вече видеото вчера и днеска качих. Видеоклиповете също и да. Сега ще ви покажа какво се взех и от мола. Едни чорапи, но сега няма да ви ги показвам. Вие имате ли такова нещо? Пишете в коментари. Да. Така правя, за да не се вижда снимката там. Да. Тук пише да Monster. И тук, чакайте, че се вижда много, но... Заправете, че се видях. Ето. Какво е това, бе? Какво е това черното? Виждате ли го, хора? Вие се абонирайте и лайкнете видеото. Чао!